Аз съм Fake No Thanks TV и днес ще играем с BG Profiler в Minecraft. Играем на гореща точка, пак ще продължим този свят. Fake No Thanks в сервер, както знаете, сега сме на чакай, тук се е бъдно. Аре да яздим конете. Майде преди го на сервера, добре. Ето, влезнахме, уважаеми зрители. Къде ми е свинчо? Забравихме да спълним свине. Крипари до къщата. Спокойно, аз ще... Да, ти имаш меч, такова не е честно. Забравих да го изхвърля. Марли, верен. Опа. Крипър! Разруши. И какво унищожи? Хода, не виждаш ли? Колко поде? И вратите. Уважаеми зрители, сега ще трябва да търся свинчо. Свинки. Това се е махнал ресолна за... Ресолна за парчето се е махнал. Не може да бъде, верен ли? Да. Ето виж. Ето реки. Тук не трябва... На втората ни трябва два ресторана, на първата две. Ти имаш ресторан в себе си? Нямам ресторан в себе си. Имаш. Нямам, бе. Беше взел ресторан. Ето, аз го сложи. Да, бе. Чакай, ще моля да те улова в това. Стой тук. Чакай. Сър. Не исках да цъкна да видя дали ще стане. За да ядим ли коня? Не. Уважаеми зрители, сега ще яздим конете. Не, това не е моя кон. Това е моя. Да, това ти го взе оттам, нали? Да. Аре, бе, гати!
кон. Убий коня. Аре. Аре бе, то кон, що не ми прави това, което съм да прави? Аре бе! Коня, плюй ме. Аре бе! Аре бе! Аре бе! Аре бе, спри! Спри бе! Ти какво надръж? Аре бе, спри да ме губиш! А ти какво надръж? Те ще умра от зарежда. Аре бе! Удрям! Не го удрям, бе, души се, бе! Души се! Абе, той се души, бе! Ти го удряше. Не съм, какво не сете? Не съм, бе! Удряше. Не съм, бе, ти нормално не се бяш! Той се отдави, бе, ти си много тъп, бе! Ти си много тъп. Елай си вземи нещата. Чакай. Какво? Е станало. Има черен кон, аз бях взел черен кон. Другите два къде са? Не. Има един бял тук. Без нищо. Оф, ти си ги убил. Какво са ги убил, бе? Ето, нали има два тука. Уважаеми зрители, BG Profiler Келеша спря да игра. Не Келеш, ама дразнител.
или отиде да рита. Ой, забравих да ви кажа, че сме навънка. Малко кратко беше това клипче, но това беше всичко от мен. До следващия път.